Здравейте хора! Днес ще играем Dreaming School 2016, тъй като я харесвам много. Окей, нека започваме. Това е снимя клипа и тук съм си играл и сега почваме направо с Мерцедес. Ще играем днешната игра с Мерцедес и така. Днес ще ви покажа как ще карам като стана голям. Как ще карам без баща ми, как ще карам с баща ми и така нататък. Гледайте сега и така. Оп. Изключи ми се заряното хора, извинете. Чакайте сега само да си пусна и почвам. Извинете пак казвам. Значи сега си караме нали нормално. Сега малко колко да загреем. Да загреем малко. Мали, тази кола не мога да удържим направо, излизам веднага от пътя, като и дам газ. Много як, направо ме кеф. Между другото, мисля да си стегля Dream League с хак и ще играем и Dream League. И Farming Simulator най-новата сега ще стегла, ще си я покупя. Оп, и докъде говорих сгаснах. Много фокусирам, това трябваше да го заснема, да не камерата. Мамко ли. Ама тази кола много такова. Гледайте сега как фокусира колата. О, как се разбирах тук с полицията. Направо, опа. По-добре, че не беше полицай, ще веднага подгонвате басите път. Добре, освобождаваме сега от скорост. Когато искам да превключа на втора, между другото то не ми дава, сега искам да изключа колата от скорост, то ми включва на втора. Направо нямам думи. Малко графиката е... Добре, графиката е добре, но малко нереална е. Реална е. Както си това минава през колата, вместо да излиза някакъв пепел там пушек, да се удря и така, нали? Сещате се за какво говоря. И така, тук ще да бъде хубаво да го излиза, поне да зареждаш нещо такова като Евротърк. Но за телефон игра, тая игра е перфектна. Това е хубавото, че мога да въртиш гумчи. Добре, сега ще ви покажа как ще карам с баща ми. Служи колана, бе, батка. Добре, тати, добре. Не, по-малко газ. Добре, тати, добре. Така ще карам с баща ми. Ой, мамицата ще ти е бем, бе, буклук. Извинявай, тати, извинявай. Най-много до 50 мой много да стига. Обръща, бе, Тати, я не съм виновен. Ще кажам, я не си виновен. Когато баварец струва 1000 лева, бе. Я па 1000 лева, 1 милион лева, бе. Карчо Опинчев. Добре, хора, това беше с баща ми как кара. Чакайте на моя малко. Това беше с баща ми как карам, а сега ще видите баща ми как ще карам.
Само да идем до там, докъде трябва. И он карат, както не. Че да сме по хората. Добре, хора, вижте сега как ще карам без бащан. Аре, по-бързо зареждай, зареждай, пълни резервуара, че изям тази кола. Изгасете ли, не? Добре, изгасвам, айде. Тапанар. Айде, включете вече. Хайде, чао! Е така, батки, ще карам без бащан. Оглеждам се. Маре, какво ще се оглеждаме? Направо потеглям. Какво ще кажете? Яко ли карам? Ръмжи, ръмжи. Дай бе, дете мой бе. Стига се дръжте бе. Блъснах се, бе, по дяволите, бе. Сега ще изгаснем нарочно. Тук сега ще дадем малко надзадна, така. Глед сега кавърти. Дай бе, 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 дай бе. О, хора, не ми обръщате внимание, малко съм си луд. Обичам да въртя гуми и така. Хора, между другото, не имам даже името да почнем, вие ще си го видите, като гледате клипчето. Оп. Извинете, хора, без да искам изгасих това. Samsung. Между другото, може да си стегля GTI 5. Мисля да играя GTI. Защото съм все пак на Samsung J5 ли беше, хубаво ебал соко. Но там ми казаха, че може да си изтеглим още там, като го купиха, но аз казах, че не искам. И така, хора, мисля, че това беше от мен. Ако ви е харесал клипът, дайте палче нагоре. Да давайте ми въпроси в коментарите. Абонирайте се за мен и за каналът ми. Това беше от мен, хора. Чао!